Общо 8 спецакции са проведени на територията на областната дирекция на МВР Враца само за ден, последни от поредицата почивни дни във връзка с Гергьовден. 4 от тях са на територията на районно управление Бяла Слатина. Там служителите на реда са следили за управлението на моторни превозни средства от водачи под въздействие на алкохол, за неправилно паркиране, противодействие на контрабандата и разпространението на акцизни стоки, като тютюневи изделия и алкохолни напитки без бандерол и на наркотични вещества. Проверени са 109 автомобила и 166 лица. Съставени са 7 акта по закона за движение по пътищата, 2 по закона за българските лични документи и 40 фиша. Само за час от 13 часа и 40 минути до 14 часа и 40 минути е продължила полицейската операция на територията на районно управление АЕЦ Козлодуй. Там са проверени само 2 автомобила, но и двамата водачи са санкционирани с фиш. На територията на районно управление Оряхово са проведени 2 специализирани акции по линия на противодействие на битовата престъпност в малките населени места, опазване на обществения ред и контрол на пътното движение. Проверени са 12 автомобили и 19 лица. За констатираните нарушения са съставени 2 акта по закона за българските лични документи, 4 акта по закона за движение по пътищата и 1 фиш. Последната проверка е била на територията на районно управление Роман. Там са проверени 12 лица и 4 моторни превозни средства. Издаден е 1 акт по закона за българските лични документи, 2 полицейски известия и са съставени 2 протокола за предупреждение по закона за МВР.